Така, здравейте, аз съм Иван Георгиев и днес ще си поговорим малко за болниците. Като начало, как да ви кажа, те просто малко не приличат на нищо отвътре, но все пак все още имаме някакви медикаменти за спасяване на човешки животи, ако се стигна там. Линейките са малко бавнички, турците ни правят график на пътищата, но все пак успяват. Та въпросът е главно, че, как да ви кажа, ако Бойко Борисов спре да мисли малко за магистралите и за техните... и за техните, как да ви кажа, там... ръководатели, може и да направи някаква смислена болница с малко повече лекарства, които да те лекуват по-правилно. И какво ще ви кажа? Освен, че ни трябват нови лекарства, нови уреди в болниците, направо нови болници. А за линейките нищо може да движат начин добре. Добър ден! Казвам се Ивела Стоянова от град София. Днес малко ще си поговорим за болниците и за нашето здравеопазване. Болниците са мръсни. Аз мисля, че са мръсни. Трябва всеки ден да минава чистачката, за да ги чисти. Трябва нови уреди. Трябва и лекари, които да си разбират от работата. Защото има лекари, които въобще не знаят за какво да говорят и какво да оперират и... В смисъл не е приятно. Толкова хора си загинаха по болниците, че няма на къде. Добър ден, аз съм Адриана Владислава Коларска и днес ще си поговорим малко за болниците. Болниците са направо развалина отвътре. Отвън, като ги погледнеш, ти приличат много хубави, ама вътре вече като влезнеш, муха, боболечки, системите са пълни с мръсотия, всичко е развалено там. Например, уредите трябва също да се сменят, защото много ръждясали има и много хора загинаха в болниците. Например, баща ми, като са му правили сливиците, са му резнали нещо и като пие нещо студено, веднага на леглото. Здравейте, аз съм Димитър Борисов Петков, живея в град София. Днес ще сегнем темата за градския транспорт, за рейсовете, трамваите и трамваите. В рейсовете е много лошо да се качваш, защото първо трябва да имаш билет. Второ, хората се блъскат. Трето, хората обиждат. Докато в трамвая е много лошо, защото първо ходи само по линия. Второ, хората се сбиват понякога. Трето, има повреди. Докато в таксито е най-добре. Казваш къде искаш да те закарат и те закарват, само дето трябва да платиш. За мен най-хубавия градски транспорт е метрото. Движиш се под земята и е като влак, обаче е по-красиво. Има седалки мекичко, а не като в рейсовете да сядам с седалки, където дори бабите си. И също така, много хубав е и транспортът тролей, също защото той е като рейс, обаче е някакси по-удобно вътре и хората там не се сбиват чак толкова. Добър ден, аз съм Радмил Димитров и сега ще ви поговоря малко за градския транспорт. Да ви кажа честно, градският транспорт мирише като лама. Не е много добре вътре. Всички, които пътуват, по-добре да си пътуват с коли или пеш. Според мен по-добре не трябва да пътувате с градски транспорт. Градският транспорт въобще не е добре. Да ви кажа за тези, които много обичат да карат градски транспорт. Малките деца никога не бива да искат да започват да карат градски транспорт. За градския транспорт мога да кажа друго. Винаги е нагъчкано, няма никакво място, никога не е празно както трябва, мирише зле. Това ще кажа само за градския транспорт. Шофьорът кара много бързо, не може да се
не спира както трябва, има катастрофи и така. Здравейте, аз съм Стилян Иванов Пейчев. Днес ще поговорим малко за шофьорите. Видите, че за шофьорите и трябват повече образование, защото понякога не стават много катастрофи и трябва повече внимание. За да шофьорите да не газят хората, трябва повече да внимават. И да правят повече пешеходни пътеки, за да могат хората безопасно да пресичат. И това. Здравейте, аз съм Дарина Христова и днес ще поговорим за дупките по пътищата. По-добре, когато тръгвате на път, трябва да имате по-голям багажник, защото навсякъде по пътищата има толкова много дупки, че в багажника ви трябва само да има гуми. Не трябва нищо друго да има в багажника. Не 21 гуми трябва да имате в багажника. Затова ви трябват коли с много големи багажници. Когато тръгнете по път, особено по магистралите, има над 100 дупки и на всяка една дупка трябва да си сменяте гумите, а понякога гумите не са чак толкова издържливи и се пукат още преди да сте наближили следващата дупка, на която да спукате третата гума. Когато сте, например, с колело, също трябва да носите някъде гуми, защото докато карате колелото, може и двете гуми да ви се спукат. При моторите също трябва някъде да носите гуми, поне 4 или 5 гуми на брой, защото когато караме, е възможно да ни се спука гумата и да я сменим, ако имаме багажник. Здравейте, аз съм Радивал и днес ще си поговорим за пътищата. Значи, по пътищата има много дупки, колите там, като минават по дупки, понякога си пукат гумите и си някой пък много рядко се случва просто да се ожулят джантите, като се спука една гума. После шофьора трябва да отиде, да излезе от колата, да отвори багажника, да вземе резервната гума, после да постави пак и после да продължи, после насред пътя още една дупка, само че този път не се е спукала гумата, после още една дупка, ама този път пак се спука гумата и после няма ли с какво да си оправят гумата и решили да отидат в сервис, после там взели гума, сложили се, стигнали се с автобус до колата си, после стигнали до колата, въртели гумата, въртели, после пак тръгнали, после още една дупка, само че са заобиколили, после още една дупка, ама пак, и после 5 дупки, ама са вървели на зигзаг. И след той на 3 километра нямало дупки, но след тия 3 километри намерили дупка, пак се е заобиколили, но не успели. Но те са решили, че ще заобиколят гумата, но пък всъщност в момента, в който те завили, колата се развалила и после се спукала гумата и джантата се ожулила и после край с колата. Здравейте, аз съм Никола Явров Михайлов. И сега ще говорим за моловете. Мисля, че в моловете има паре много магазини за орехи и максимум 2 магазина за продукти. А според мен трябва да е обратното.
там обикновено има по някакъв Макдоналдс, нещо, KFC, нещо такова. Това са само буклуци. Но по затова хората ги обичат. Обикновено в мол има по едно, да кажем, кино. В тези кина дават какво ли? Не. Моловете са страшно големи. Има много молове по света. Здравейте, аз се казвам Андреас Гал и сега ще ви разкажа малко за нашето българско образование. Всъщност образованието ни не е от най-добрите, но пак може да ни научи на нещо. Аз в момента се стремя да отида в 91-а немска, защото ако се справя добре, мога да спечеля немска грамота и да отида веднага в Германия да се образовам. Образованието ни е, честно казано, добре. Имаме добри учебници, само че не разбирам. Хората ни искат парите. Ние сега за учебници, тетрадки сме похарчили около 300 лева сигурно. Това според мен не е добре, ама не мога да кажа нищо. Аз знам два езика, български и немски, защото баща ми е немец. Хода на спортни танци. Мога да танцувам английски валс, танго, виенски валс и куикстеп. Латиноамериканските мога да танцувам самба, чача, румба и джайв. И танците са много добро нещо, хубав спорт. Когато госпожите са строги, те имат защо. Те ни се карат за друго. Това е според мен българското образование. Смятам, че да се учи е много хубаво нещо. Училището е много образователно. Учи се математика, български и се получават различни знания. От училището можеш да разбереш много неща, които не знаеш. И да се научиш да смяташ и да говориш други езици. Също така е хубаво и да се ходи на някакви спортове и олимпиади, за да има образователност в България. Добър ден, аз се казвам Адриана Владислава Лукларска и днес ще си поговорим малко за телевизията. Например, рекламите могат да промият мозъка и също, ако седиш много на телевизора, може да сложиш очила. Също така има и филми, които са хубави, има и лоши филми. Например, по новините дават някакви политици. Кои са тези политици не ми е ясно, ама говорят някакви глупости, нещо да оправят там сградите, болниците. Какво говорят, не ми е ясно. Аз за Big Brother мисля, че това е просташко шоу, което промива мозъците на децата и ги учи се на простоти и на всякакви други магари, както за някакви си пари те постоянно правят всякакви неща, правят драми, любовни истории, всякакви такива неща. Ами,
шоу въобще не... Здравейте, аз съм Богдан Мануел Мираров. Днеска ще ви говоря за телевизията. За телевизията аз смятам, че не е много здравословно да се гледа по няколко часа на ден. Ако гледате много реклами, може да мислите се за тях. Може би те са направени, майка ми казва така, че искат децата да врънкат родителите си, да им купят някоя играчка, която всъщност изобщо не е здрава, както го рекламират и не може да се направи почти нищо с нея. Например, някога съм слушал мама ми да рекламира 3D пъзъл. Тогава мама ми каза, че този 3D пъзъл всъщност не е толкова страхотен, а разваля очите. По телевизията дават екшън филми, които не са за деца, но пък някои канали на телевизията са много хубави, както за животните. Аз гледам телевизия само на село, защото там имаме телевизия. На София тати е изключил телевизора и не иска да гледаме. Канала, където дават за животните, много ми харесва. Даже казват, че хората взимат отровните змии, за да се опитат от нея да направят противоотрова за змиите. Добър ден, аз съм Ева Ненова и сега ще си поговорим малко за чистотата в България. Аз мисля, че не е много здравословно хората да минават покрай паркове и всякакви такива места и да виждат боклуци. Все пак това е много вредно за природата. И аз мисля, че всички в България трябва да си изхвърлят боклуците в кошовете и да не хвърлят опаковки, бутилки и мръсни отпадъци на земята. Край. Здравейте, аз съм Мартин Декорт и за чистотата на България мисля, че във всеки град е различно. В столицата никой не мисли за чистотата и си ги хвърлят където искат. Но аз съм ходил и в други градове, там е сравнително чисто. Но навсякъде е различно. Обаче е много зле така да седи мръсно и никой да не мисли. И много зле е така и замърсяват природата. Така че трябва всичко да се хвърлят в кошчето. При нас има един просяк, който всеки ден отива и рови в кофите. Има едно ужасно куче и го срещам няколко пъти. Здравейте! Аз съм Сибина Борисова от град София, на 10 години. Днес смятам да си поговорим за бездомните животни. Всеки път, когато излизам някъде, до магазина или пък да се разходя просто така, или да излезем с приятели, навсякъде по всяка улица виждам някакви бездомни животни, най-вече кучета. Имаше един случай, когато майка ми отива за работа и едно куче я охапа. Едно бездомно куче, пуснато си, лаеше, с червени очи и така нататък. Аз за бездомните животни смятам, че това не е редно и трябва да се премахнат. Пък другите за каквото искат да си мислят. Също така, по новините видях, как животните са се отровили от нещо в зоологическата градина и ми става жал за тях, понеже най-сладките животни, където са там, са умрели. И